колагенче. Домашно колагенче. Ето го. Как можете да си направите сами? Сега ще ви покажа. Здравейте, приятели! Ето, показвам ви как да си направите сами вкъщи колаген и да не купувате повече скъпите колагени от разните фирми. Може да използвате какъвто поискате плодов сок, стига той да е био, без вътре всякакви химии и гадости. Аз използвах моркови. За 500 мл сок ви трябва 40 грама желатин, 250 мл сок, 20 грама желатин и така пресмятате си. Естествено, пулпа го изхвърляме на кокошките, защото тук не губим храна. И ето ги моите 250 мл сок. Една малка част от сокчето я слагам в малка купичка и там ще сложа желатина. Сега за желатина е важно, че той по никакъв начин не трябва да кипва. Но за да набухне и по-лесно да се разтопи, аз го слагам за около 5-7 секунди в микровълновата. Пробвайте на 5 секунди, ако не е на 100%, това са 5 секунди, което виждате в момента. Сложих го за още 2-3, доразбърках и беше готов. Сега желатинчето, като ви е набухнало, като се е разтворило хубаво, го слагате в важно затопленият сок. Сока може да е на около 40 градуса, затоплен, но важното е да е топъл. Добавям малко подсладител, в този случай това е стивия, но няма нужда да го правите, може и само с сладостта на морковите. И така, топлият сок и желатина, който вътре вече се е разтворил, ги слагам в форма и го пъхам в хладилника за около 2 часа. След 2 часа вече консистенцията е готова. Готови сме, ето го, виждате го, прилича малко на... не знам, на някакво тиквено желе, но както и да е, това е морковен колаген. Режете си, правите си го на купчета, слагате си го в една кутийка и си го съхранявате в хладилника до една седмица. Хапвате на ден 2, 3, 4 купчета, зависи нали колко големи сте ги направили. Всеки ден може да го хапвате без никакъв проблем. Айде, шеф, опитай домашното колагенче да видим какво ще кажеш. Какво съм направила. Не. Морковите. Морковите. Малко стивия, но много малко. Но основната сладост е от моркова. Да,